Здравейте, скъпи приятели! Обещах ви, че ще правя влогове и сега ще направя опит да започна и да завърша първият си влог. Поканиха ни от Гранд Хотел Свети Влас, макар и извън сезон, да направим ревю на техният хотел, по-конкретно на техните ресторанти, на тяхната спа зона и като цяло на целият хотел. Времето е прекрасно, макар и вече да сме към края на октомври. Снимам с така по-интересна, по-раздвижена камера. Ще видим какъв ще бъде крайният ефект. Когато нямам контрол на дадено нещо, винаги ми е така напрегнато. Когато е нещо ново също. Не съм ходил изобщо в региона, където е поместен хотела. В тази част на Свети Влас не съм бил. Казват, че е една от най-чистите с най-чист въздух. Сега ще видим дали изобщо става да се разхождаме. Температурите вече са доста по-ниски, 10 градуса е в момента. Сега колкото и да е слънчево, ако е студено, може би няма да е от най-приятните неща. Виждам тук в Свети Влас и в Слънчев бряг, че дали има един-два хотела останали, които да работят. Но Гранд Хотел Свети Влас, дали за първа година, дали за отскоро, работи целогодишно и имат страхотна новогодишна програма. Ето, че след 3 часа по спокойната магистрала Тракия вече сме пред Гранд Хотел Свети Влас. Да, някои от вас сигурно ще кажат какво е това море или какъв е този престой в края на месец октомври. Не винаги, когато си на морето, задължително трябва да ходиш на пясъка, на плажа, да влизаш във вълните. Тук има достатъчно активности, а и най-вече идваме за да покажем вкусната, хубава храна, която тук има в изобилие. Затова аз ви предлагам сега да влизаме навътре, да ви покажа стаята, банята, после всичките ресторанти, пък и накрая малко спа. Хайде! Хотелът е 5-звезден. Нашият пакет е Ultra All Inclusive. Хората на рецепция бяха изключително любезни. Ние вече им дадахме багажите, за да ни ги оставят. Ето, че вече сме и в стаята ни за нашия 3-дневен престой в Гранд Хотел Свети Влас. Хайде сега с мен да ви покажа малко повече от атмосферата и от нещата, които са ни подготвили като комплимент. Прекрасният хотел, който е 5 звезди, а ние сме с Ultra All Inclusive пакет, за което благодарим. Никога няма да откажа малинки, ягодки, орехи и ето тези интересни сладки неща, които след като сега слезна да обядвам, тогава ще ги пробвам, за да не си наруша обяда. Леглото ми изглежда удобно. Макар и края на октомври месец, слънцето пече, температурите не са чак толкова високи, да не кажа никак, обаче морето е пред нас с уникална хубава гледка и се чуват вълните. Какво по-хубаво от това? Боже, Слънчев бряг е отсреща, вижте колко е различен. Няма виенски колела, няма батути, няма всяки такива неща. Плажа е тотално пуст. Добре, има цяла пита с пармезан, вътре имаме и паста. Имаме печени, гриловани или зеленчуци, да, така зеленчуци на пара, традиционните пилешки хапки, черен рис, карначета, за децата картофи задължително. Имаме няколко вида месо, телешко, свинско, скумрия, риба също. Пак пиле, пак ориз. За хората, които спазват режими, това е добър вариант. Хайде да видим сега тук. Имаме различни предястия, които всеки един е виждал. Като цяло ми прави впечатление, че кухнята на Гранд Хотел Свети Влас е сравнително здравословна. Наблягат на плодове, зеленчуци, протеини и на здравословна закуска.
Ха! На морския бряг в края на месец октомври. Какъв по-готин кеф от това? Времето е страхотно. Макар и да съм подълъг ръкав, ми е топличко. Събираме слънчеви лъчи, витамин D. Бреговата ивица в момента е страхотна, няма абсолютно никакви хора. Морето е като тепсия, със съвсем леки вълнички. Друго настроение, друго впечатление ти създава нашето Черно море в края на октомври. Състоянието на водата е доста цветущо, бих казал. И после българското море не било като гръцкото. Разбира се, извън сезон де. Но не знам дали само моите наблюдения са такива, но морето ни в последните няколко години не бих казал, че е никак мръсно. И тези митове, че ние сме с най-мръсното море, моля ви отидете в Албания и по-конкретно в Адриатическо море да видите там за каква мръсотия става въпрос и тогава да плюваме нашето Черноморие. Обожавам печено прасенце. И какво има в събота вечер? Печено прасенце. Ох, чакайте, че това е топло. Исках да мръдна на камерата, да не пречи тази камера. Обожавам печено прасенце. И в тази съботна вечер печеното прасенце, здравейте, печеното прасенце е на линия. Обичате ли запечен боб? Обожавам запечен боб на фурна, пък дори на боб чорба мога да си го ям. После ще си сложа стандартно черен, бял рис, телешко, сьомга има този път, картофи на фурна. Това не е карначе, тук малко са объркали хората. Карначето ето там и отново питата, пармезановата пита. Типичните разядки, цвекло, хумус, отново боб, манатарки, печурки, снежанка, руска, различни видове маслини. Има си. Може да си направиш една голяма купа салата без абсолютно никакъв проблем. Разбира се, има ядки, сушени плодове, както на закуска, така и на обяд, така и на вечеря. Другото също е интересно, което днеска има в тази вечеря е сьомка. Между другото, десертите почти всеки път са различни. Тук имаме, между другото са много интересни. Повечето ми се струва, че са тип турски десерти, татли, това перфелие, мини кейкче ли е, да знам. Имаме различни видове чизкейк, ябълков пай винаги има. Нямаше как да не дойдем и в спа центъра. Всъщност сега сме на третия ден, обаче сега ще ви направя част от това преживяване. Пробвах един от релаксиращите масажи в първия ден. Останах доволен. Ето, отиваме към спа център. Добре, че няма много хора. Аз не обичам в спа центровете да има прекалено много хора, защото не знам, неудобно ми е. Неудобно ми е хора. Значи тук има няколко водни басейни, ако така може да ги наречем. Топло джакузи, има 2 или 3 парни бани, има финландска сауна, още една нормална сауна, кът в който можеш реално да си седнеш и да си починеш. Много от нещата приличат като спа-зоните на Пулс, който от вас го ползва, просто защото и хотелът си е част от тях. И хубаво е, че ти предлагат топъл чай, вода, нормално. Отвънка има и джакузи, което докато стигнеш до него е малко по-гадно, защото все пак е студено, но пък е топло.
време и за външното джакузи. То и отвънка не е чак толкова студено, но тук температурата на водата е наистина много хубава и приятна. И за мен много важно, голямо значение, както за всеки един нормален човек, е джакузито и самата вода да бъде чиста. А тук виждам, че е така. Моята почивка в Гранд Хотел Свети Влас приключи, но тепърва започват промоциите в сайта на Luxury Discounts. Благодарение именно на тях бяхме в Гранд Хотел Свети Влас, за което много им благодаря. Разгледайте сайта, ще го видите в описанието. Имат 60 лева намаление, когато използвате моя промокод Александър Влог за поръчки над 800 лева. Важи за абсолютно всички техни оферти в сайта. Идват празници, идват много уикенди, в които ще бъде по-дъждовно, по-мрачно. Не е нужно да си седим само в апартаментите и къщите и не може само да се работи, трябва и да си дадем малко удоволствие, както се казва. Не съм предполагал, че ще ми хареса толкова много на морето през октомври. Беше наистина спокойно, беше приятно, нямаше толкова много хора, никой не те напрягаше, никой не те закачаше. В същото време аз направо се бях замислил по едно време, добре, в хотела има не повече от 100 човека. Как е възможно, нали, храната да се сменяше почти всеки път? Казвам почти всеки път, просто защото имаше наистина периоди, примерно за обяд и за вечеря. По някой път се случваше храната да бъде част от храната еднаква, но нормално. Извън сезон дори и това ми беше в повече. Чисто, поддържано, макар и хотела да не е нов, ресторанта, спа зоната беше добра, леглата ми бяха удобни, нищо не ми липсваше. Имах прекрасна гледка към морето. Да слушаш рано сутринта или късно вечер шума на вълните е нещо великолепно. Пожелавам ви и вие да си направите една приятна, семейна, приятелска, пък може и индивидуална почивка през ноември, през декември на морето. Не е толкова страшно, има си определен чар. Доколкото знам, хотела предлага и готини промоции, готини пакети за Коледа и за Нова година, така че може да го разгледате. Ние се прибираме към София, защото искам да гледам филма Гунди и сега видях, че има свободна прожекция, така че отивам да го изгледам най-сетне. Чао! Искам да се абонирате за канала, защото е нов. Това е първото ми видео, ще бъде трудно начало, но всяко начало е трудно, както се казва. Абонирайте, споделете и интересен въпрос ще ви задам. А вие реално дали сте били до този момент в Гранд Хотел Свети Влас? Защото знаем, че този хотел е поне на 10 години, поне така мисля. Коментирайте, споделяйте и до следващия влог. Чао!